огромна дупка се отвори на столичния булевард Пейо Яворов. Част от платното в посока телевизионната кула пропадна и изейна дупка с дълбочина 5 метра. ВиК аварията причини огромни задръствания. На мястото е Борислав Лазаров.
тръби в София без копаене на дупки. Това става възможно благодарение на японска безископна технология, която беше приложена при ремонт на стар водопровод в района на алея Яворов, който захранва централната градска част. Използването на тази технология не затваря булеварди и не отклонява движението, нито пък спира водата на домакинството.